Представям ви мотокар Mitsubishi Grandia, новия модел, новата серия, 1,5 тона, оригинална боя, газокар, 1500 кг на 3 метра, с допълнителна секция за монтаж на величен изравнител, кофа за товаро-разтоварна дейност. В много добро състояние, много запазена машина. Вилиците са 1,20, оригинални, за по-добър захват, гуми в перфектно състояние. Производство 7 месец 2005 година. 10 000 лева с включено ДДС.